Общо двете струват 500 лева, с гипъл 650. Да, брутален съм. Цаг. Хора, какво става? Ще отваряме Тему Хол за Twitch, ще ви скарам нещата, но ще отваряме много работи. Нагласил съм още 4 такива кисийки. Поръчали са неща за 800 лева от Тему, така че няма как да не направим едно ревю на тежките работи, като има и доста техника и смятам, че се получи интересно, така че да, хубаво хора, айде започваме с глупостите. Започвам с първото нещо и просто сметнах, че абсолютно си някога ще ми се наложи да имам такова нещо. Не знам защо, просто реших, че трябва да се го купя, като са всичко в Тему. Имам... Добре, както и да е. Имам много ногтерезачки. Не знам за какво са ми, не знам защо са ми. Наистина. Някакви неща за оправяне на ногти няма да ги използвам аз, както предполагате. Чакай, че това не мога го вдигна. Така че да, ще го оставя ето тук при работите. Там има доста работи. Смисъл, малко или много... не са малко. Че съм с гимбъл в момента. Така. Бум, ето съм ги складировъчките работи, така че... Оставям гимпъла за накрая, защото е доста интересен. Смисъл, това може би е най-доброто нещо, което взех от цялата пратка. Този гимпъл, който е с AI tracking, който какво означава, където и да отида камерата ме следва. И е просто скандално добро. Добре, минаваме към следващото нещо. И това е ето тази флашка на Philips. Няма флашки, аз никога не съм използвал флашки. Но си казах, че радо или късно някога в живота ми ще ми потрябва флашка. Тази е 128 гигабайта, което мисля, че е прекалено задоволително за флашка, където се вика това е половината телефон. И самият дизайн на тази флашка е брутален. В смисъл, изцяло метална е, лой да не видите гземата. Изцяло метална е с логото на Philips. Yes. Да. И са вкарал по малко по-различен начин от стандартните флашки. И като цяло е много брутално, надявам се някакъв живота да ми потрябва. Ако не ми потрябва, яко брат. Другото, което съм си взел. Взех селфи стик. Защо се взех селфи стик? Защото никога в живота ми не съм имал селфи стик, а този е доста по-брутален от другите. Като се в предвид, че ето идеш са маха, където се снима и може да се използва като дистанционно, в момента мързел го махна. И плюс което може да се използва и за статив, защото си опъва краката. Нищо, че е много нисък статив, ама все пак може, което е плюсче и така се вади и бум. Готово, вече имаш селфи стик. И тук са връбка някакви работи. Като за тези пари, доста добре. Имайте на предвид хора, че всичко ми го дадете му изцяло безплатно, така че доста от нещата са купили просто колкото запълня ваучера и са напълних с всякакви работи, но няма лошо да има. 800 лева, но благодарение на този код, ето тук, ги взех изцяло безплатно. Как стават работите? Просто влизате в бара и копействате кода. Другото нещо, което си взех е тази бутилка вода. Като цяло кеф и много дизайнери. И защо си взех бутилка вода? Защото като дойде зимата, аз забравям просто, че трябва да пия вода. Аз по цял ден съм на нещо от сорта на литър вода. Аз съм пил 2 чаши вода по принцип на ден. Една за закуска и една за вечеря. Аз докато съм надаскал, просто забравям, че трябва да пия вода. Даже като цяло игнорирам този факт. Много яко, всичко е топ. На море сме във Варна от 4 дена по покана на Филипа и сме с бижутата от Ембърстон, както виждате. И Ембърстон като говори не приказва. Бижутата е от нераждаемост, това не няма абсолютно нищо. Вече кой ден подред се къпе с тях. Така че знаете за качествени бюджетни бижута emberstonjewelry.com, промокод MAK 10% отстъпка. Айде, чао, ставам ви! Трябвах още да кажа, че съм си поръчал и тетрадки няколко и са by the way за Тему, това са мини от най-хубавите тетрадки. Така че, да. Така, друго какво съм си взел? Взех си кълъв с MagSafe, за да мога да го зареждам вече безжично. Но се оказа, че този другия ми кълъв също мога да зарежда безжично, защото е достатъчно тънък. И също така се оказа, че ето това е покритие и понеже аз имам протектори на камерите, не мога да си го сложа този кейс. Но мога го giveaway, не, защото що не.
да се зарадва някой дете. Примерно, взех си шал. Този шал все още даже не съм повадил от турбата. Не знам как изглежда. Просто винаги последните години се чудя, аре да купя шал, отлагам и накрая става март месец, то почва с топля и си казвам, брат, за кой ми е вече шал. Но вече имам шал, брат, защото отвратително мраза, като съм навънка и да си вдигам свичера и яйкито по този начин, защото умирам от студ. Не знам как слага шал, и дори рейтите, че го слагам като идиот. Ще се научим от някой туториал на някой китаец. Следващото нещо, от изключително голяма важност, е това портмоне. Никога не съм имал кадърно портмоне като хората. Другото портмоне, сега ще ви покажа как изглеждаш. Това ми е другото портмоне. Отново е от Тему, но то по-скоро беше за копчалка. Защото работи като сервитьор, а когато работиш като сервитьор, тази закопчалка е страшно удобна, защото просто вкарваш пари, оставяш си го в джоба и то просто ги закопчава и ти знаеш, че са ти в джоба и всичко е наред. Но иначе за нормален човек не е много удобен този портфел. Взех нещо и за майка ми, защото взех страшно много работи за баща ми наистина. Този път му направих страшно много подаръци, които изключително много се радва като ги видя. И следващото нещо е ето тази чаница, която взех на майка ми, вътре това са през рамките. Да. И като цяло за Тему доста добре. В смисъл, кожа си е, поне на допир е чантата. Ой, че не мога да я закопча. Само да не я скъсам в момента. Аре бе, закопчи са. Добре, добре. Така да, ето това е чантата. И мисля, че е доста сладка и доста премиум, като имаме предвид, че от Тему. Идва с някаква турбичка, която е много чил. Най-вероятно ще бъде използвано. Следващото нещо от всички тези работи, които видяхте, е ето това за колата, което не знам защо ми трябва вече. Аз имам, разбирате ли, че вече имам около 5 такива. Защото баща ми купи едно, аз купих едно, което се щупи. Поръчах си още едно от тук, без да си поръчах още второ такова, защото има още едно такова тук. И ти ще гивауейвам, така че който иска държач за телефон, за кола да пише, ще го гивауейда само да си плати доставката, защото не би трябва. Примерно. Още какво си поръчах? Поръчах си, това е някаква жилетка за майка ми, няма да я отварям, защото ме мързи да я вкарам обратно, плюс което няма и да я тествам. Просто някаква бяла жилетка за майка ми да стои в нас. Поръчах си 10 чифта бели чорапи, защото чорапите при мен се харчат като салфетки. Самите ми обувки са вече здрани страшно много отзаде и как да кажа, те просто издират чорапа и накрая на чорапа имам така дупка в петата. И чорапите при мен смеят като салфетки, да се надявам тези чорапи от Тему да издържат поне 4 месеца, ако издържат 4-те месеца, тези 10 чифта се е заслужавал всичко, цялата тази инвестиция. След малко идват нещата с техниката и това вече стане доста по-интересно, да сега гледам да ви покажа по-малките работи, защото да. Това е чадър, но не какъв чадър. Това е чадър за кола, понеже колите ни много се напичат и трябва нещо, което да ги покрие страшно много, взех това нещо, което е... Да, което е доста голямо обаче. В смисъл, това за моята кола няма да стане, но ще стане перфектно за колата на баща ви. Така че това е още един подарък за колата на баща ви и той ще го използва с кеф, I guess. Даже идва с кожена кълъвка, което е изненадващо за мен. Така, поръчал съм една камера за колата на баща ми. Поръчал съм втора камера за колата на баща ми. Не за колата на баща ми, never mind, за моята кола. И имаме две камери, имаме две камери за колители, като всяка от тези камери има 3 камери. Не знам какво ви говори това нещо, но общо двете камери, не знам колко пъти казах камери, ще ме извинявате, но общо двете струват 500 лева, така че с гипъла 650, така че което видяхте около мен е горе-долу за 150 лева и вече тук са скъпите работи, като имаме предна камера, имаме и задна, сега ще ви покажа, сега ще направим един full unboxing, само гледайте. Добре,
падне. Добре. Не съм го разглеждал много. Все още не съм го инсталирал. Но, тук на пръв поглед изваждам камерата. Това е задната камера, която би трябвало да служи да гледа назад какво се случва. А това е предната камера, която снима на 4К и снима 24/7 и имаме карта памет, за да може да записва през цялото време какво се случва около колата ми. Да. И е страшно брутално. Има си и дисплейче. Като за тему скандално добро. Идва кабел с зареждане, който влиза в колата. Идва заедно с някакви работи, които не ги разбирам, да бъда честен. Има някаква пръчка. Буквално what the fuck is this? Не знам. Баща ми знае да се оправя. Другото, което има, чайте да преди да отворим задната камера, идва с запалка за кола, което е удобно и щях да се радвам, ако идва с такова, защото вече имам 3 такива. И буквално не ми върши никаква работа, така че иди ако мога го гивалайна. И ето вече задната камера, която не съм я отварял, да бъда честен. Не знам как точно изглежда, но тя се свързва с кабел вече. Тя вече не е толкова безжична. И да, тя служи като парктроник и би трябвало да ми показва колко съм близо до това да паркирам. Така че ще е много яко да ги инсталираме преди да ми вземат книжката. Защото с тези новите правила направо е леща всичко. Направо този човек не мога да кара вече в този град нормално. Слагаме капачето и ще ходим да го инсталираме по-късно. Ще ме извините, в момента говоря с микрофонът на слушалките ми, с които едно време играх Fortnite, така вече изгледа, че инсталираните камери, както видяхте, има предна, вътрешна и външна камера. Това е още другото нещо, което взех от тема, но не го показах. То може да се отваря и се затваря, зарежда телефона ми безконтактно, да, безжично и е просто брутално. Ето тук вече инсталирахме и камерата в колата на баща ми. Виждате, и трите камери са готови. Всичко е брутално. Вече истината е ето този гимбал. Този гимбал, с който в момента снимам дори и е скандален. Този гимбал е скандален, има страшно много модове, в момента го движа и спазва изцяло баланс и се справя перфектно с това, но върви с нещо още по-брутално. Това е AI технологията, която е за гимбала. Това е малка камерка, която ми следи лицето и спрямо това къде съм, то ме намира. Ей, сега ще го покажа. Да. Ей, сега ще го покажа как точно работи отдалечина, което е скандал. Самия гимбал е брутален. Йоп. Нали? Нали? И аз така. И аз така. В смисъл, в момента се чувствам като малко дете на Коледа, който си играе с новите играчки дошли от техните и си поръчал най-големите глупости, но това лично мен много ме радва, така че очаквайте вече доста влогове свързани с това. И сега ще ви покажа гимбала как работи по малко по-различен начин. Как работи самия гимбал, като това му е стойката, която се разглабя и се сглобява, в смисъл може и без нея, може и с нея. Е просто брутален сам. Да, бате, чувства се като 10 годишен, който... Опа, да къде отиди, така. И стои брутално, като се фиксва, за да не закрива камерата. Сменя модове. Вече става и за TikTok, и за други социалки. И мисля, че това е брутално. Опа, изключил го без да искам. Този път нямаше много работи, но само двете камери, които ми снимат на 4К и снимат и вечер, имат нощно виждане така, заедно с гимбала ми струваха 650 лева и всичко останало, което видяхте около мене, беше за нещо от сорта на 150 лева и по-малко даже, доста по-малко от 150 лева, някъде около 120. Но често, да бъда честен, доста от нещата actually ще ги ползвам, което е скандално. Да, което е скандално, не мога повярвам, че си ползвам неща от Тему. Обикновено си купувам някакви работи и ги хвърлям след 2 дена.
Но примерно е това портмоне, много ма кефи лично мене, защото до сега не съм му портмоне, което се закопчава и да има толкова много джобчета и да има толкова много работи по него. Даже има ципчи. Кой ти го дава? Така че да. Хубаво хора. Очаквайте много влогове вече, имаме гимпъл. Очаквайте много влогове, ще правим доста влогчета. Това най-вероятно ще го обработя скоро, така че ще го видите скоро. И така чат. Айде, чао от мене. Варете в Ембърстонката да използвате промокод MAX10, за да ме подкрепите. И да спестите 10% от бижутата ви и да си разнообразите малко стилът, да го апгрейдите. Да оставят другите ви социалки в описанието, да. И скоро ново видео. Айде!